Ес! Знака! Здрасти всички боксера. Здрасти всички боксера. Здрасти всички боксера, ама съм знака. Вау. Епичното представяне. Да, Фросман. Днес снимам клипа на Спарко. На новата версия на Minecraft, която е пререлиз и е пълна с бъгови, но няма значение от това и ще играем. И днес тук сме се събрали всичките от BG Creatures и ще играем на най-новата подробна. Жената, нали знаеш, че сме само трима и теб те няма? Да. Никой ме интересува, аз пак говоря. И снимам клип. Да кажем на хората, че аз просто ще оцеляваме заедно така. Да, пък аз ще оцелявам на доста както виждам. Аз оцелявам на доста както виждам. Ако иска. Ми толкова става, значи всички взе. Аз съм на върха на дървото. И това не е най-високото дърво, определено. Аз съм малко момченце. Новата версия е пълна. Ама гъе. А, някакво малко момченце и димекво. Склонфиш. Фросман, ела, тук има път нагоре. Аз качих. Имаш ли дърво? А, о, да. Ху, направи един workbench. Ама гъ, чакай, че. Чакай. Аз парк, къде изчезна? Оп! Аз го виждам, ето е на съседното дърво и да, там долу. Да, много мълчаливо. Виж на хора, както виждате, за малко щях да умра, като жалко човече. О, а, гледай, ние играем Майнкрафт и Дота. Спарк, човек, се отсича дървото. Аз слизам. О, ние, аз ще направя един крафтинг тия бал. Между другото, тук апдейтват са някакви хипер мега яки. Майнкрафт. Я го спаркал и някакъв тарзан, човек. А, шит! Айде! О, не, спаси малианата. Гледай сега нещо стил. Абе, Фросман, няма ли да ми помогнеш да се кача? Чакай. Айде, тарзан. Новия прелелис е доста креативен. Фросман? Какво? Къде е изхода? Не знам. Бък Фросман не е пул. О, ето го. Взяхте ми скина тук, що? Виж другото, чай представим малко новата версия. Някои хора не са ти гледали клипа. Ищете полияните, може да скатерите и смисъл това е само в такъв. Абе, Спарко, що се... Може да скатерите полияните, дървото е нов вид, листата са малко променени. Като сложиш яйце с диспенсарото на яновите, то се спава, може да запожете кучета и те да раждат. Кучета си... Окнеле! Ома гъве, Фросман, ти ли ги щупи тия? Това беше преспаяне на нота. Първо това с диспенсър е пълен булшит. Да, защото тези яйца никъде не може да ги намериш, няма никакъв смисъл. Окей. Фросман, слагам горе workbench-а, да знаеш. Не, между другото, таки са яйца няма никъде, за кой ти да може да кажеш на диспенсър. О, тендър дракона, като го убиеш, ти пада. Такова едно случайно, рандом яйце ти пада. Кое е дракона? А, да. Да, ама още. Откъде го намериш? Ама га не е кирка, бра. Еми да, ама няма никакъв смисъл да си го славам в диспенсера, за да го спална. Ай, Фросман, прей си на брадвай. Да. Прей си на брадвай да почвам. Аз нямам. Аз тям да скана с парко дървото, ти казвай. И като ми се пани крипър, като ще го спална. Как ми казвам да скана? Ей, аз ще там TNT. Да, с парко думаш, отсечеш. Ерле. Ти ли на Спарко? Същото. Брате, накараме да падна от чиваното ми дърво. Не си паднал, жив си още. Спарко са дърле. Омага, тия дървета са дебели колкото 4 нормални. Да. В принцип Immortal трябваше да е с нас вече. А, Владикс, защо сменяш ли? За да се качи на дървото. Много ясно, аз съм. Знак, ти умен ли си, бе? И то вече няма никакъв смисъл от стълбите, защото отивам набирам се лияни и... Да. Напротив има много по-голям смисъл. Няма никакъв смисъл от това. Ами наставите капанжи върху от тей, брат, то не ти взима демидж. А, така. Не, бе, ни тъчу, бе. Тъй, къде си е това? А, между другото на топ байом може да правите някакви хиперизрутски адвенчър мофове. Ама гай. Кво? Къде си е, Фросман? Ми на дървото и се мъча с кича по-нагоре. Тъй, аз... И аз ли аз погледни какво направих с нова дърво е там долу. Е, они, дето са. Дето е наполовина. А, той с парко се смени дървото. А, смених ли си? Смени си дървото. А, човек, ела да направим. Човек, чакай. Е, тук ще го направим. Да, ма. Чакай. Парко, доста креативно дърво имаш. Споко.
Ай, не дей го правят обработено, е така, но... Така е по-тарзанско. Е, по-тарзанско, ама как ще се качай иначе догоре, бе? Ма, защо догоре, бе? Защото горе не е къщата, не забравя. Долу, бе! Долу. Е, горе. Добре да сваля оргменча тогава. А, така. Защото тъй сме на много ниска точка, макар. Я значи. Така е по-яко. Па отгоре като паднеш и... Няма значение, има смисъл. Гледай, аз съм на две сърчица. Аре бе, what the fuck, как беше Game Mode Changer? Е, аз тя... Ние ще се оставят две дървета за... Къде остана? Ето го върбим, че омага. О, чай, аз ще преработа малко. Де, лошо... Аз слизам човек да таковам да събера малко камък. А хубаво ще ми ядеш след това за напратки. Да бе, ти ако можеш ма наглеждай да не ма нападне нищо. Спарко, ще живееш ли с нас? Между другото не ми гледайте профила. Ти добре ли с Спарко да живее с нас, бе? Той е аутсайдер. Той е Тарзан. Аз съм трайхард, така че мога ми ядеш. Той е Робин Гон самия. Той е Тарзан. Мога ми ядеш гъзи. Я ще ми гъзи. Лица как ще нападна Тарзан? Е, вие нали знаете вече, че с Фросман трябва да се пазиш от зомбите, защото вече те проследяват. Да. А сега е, че зомбите са някакви умни. Това забравихме да кажем, че зомбитата вече имат ума, а не както... О, мака. Ма, гледай сега колко са тъпи, защото тоя крипър ще оттреп. Ще му оттрепа мен, ама нищо. Сложи ли са вече на зомбитата, мога? Скелет ли те убива? Да. Бе... Бай. Абе, не дей сега, подигра. Много кив, като не го кая, дай. Чакайте, бе, мъкни, бе. Всички се бигирам. Ай, просто мона съм горе вече. А, между другото, в този ден, доколкото ми е известно, поне така мислят, е спалва там близко, където си умрял. Не вярвам. Добре, защо в принцип, като играхме, ме спална на друго място? А пък сега като умряхме спална точно до това място. Не вярвам. Абе, аз не мога разбера тия дървета от джунглата, дали ще могат се развъждат и те или не. Как така? Ми да си ги засиеш. Защото ми се страшно. И да засяваш едно нормално дърво и ако е в такъв байом, расте такова. Е, да, това е много набутващо. И аз сега доколкото разбрах, за да се появи такъв байом, трябва да се с нов уралт. Да, трябва да се с нов и да... И да си мега лудя да го кажа. Сега ще трепа Тарзан. Както той кравя Габения Байон. Габения Байон почти не се среща, те и това няма се среща. Ама другото, което разбрах е, винаги е близо до пустинята. Да. Ние всъщност... Както си лапи, винаги са до пустинята. Тук няма пустина. Междуто той е много як си, защото има и рекичка и някакво много яко изглежда. Ама забелязали сте, че селата винаги са на пустиня. Поне при мен така е така. Никът гледам клипа е така. На всички... как ти беше Ника знак? Да, е Рукс. Оу, шит. Чакай, да не му бутнеш. Мръдне. Чакай. Уйт! Окей, бе, защо не го правим в стил Тарзан? Ми, защото в стил Тарзан не може. Защо слагаш такъв луден планк? Той е... Ми, защото иначе не може да го хабим, нали знаеш, че дърво после няма откъде да се взими. Не, около тебе няма 50 трилиона дърво. Ми, може... Точно така, аз затова ти казвам да не хабим дървото, а ти го хабиш и правиш такова обработен. Да, бе, голямото хабине. Ми да! Дай ми стоун. Ще дам, чакай сега, нали искаш да махам голямото хабине. Какво да махна? Нали искаш да махаш Удян планк се? Аз ще го махна. Чай, искам да си направя такова, така че ми дай. Какво? Чакай! Искам такова, секира. Това ще го иска първо, е. Ху! Че, колко време ще снимаме така? А, няма значение. Няма значение, аз мога снимам една година без прекъсване. Аз... Напоследък не мога да снимам, защото... Ясно не знам. Напък имам много клипчета за конвертиране. Да, аз човек някъде сигурно 40 минути ще го направя. Епизода. Аре, направи ми си Кира и Кирка. И аз ще го направя 40 минути, дори мога един час. Аз някъде, ай някъде 40 минути да снимам и после ще спра. Абе, няма 40 минути, 100 години ще снимам. Абе,
40 минути ще спра сервера после. В Росман леко да не мога отмиш. Лиса. Но аз един час. И за какво ще спираш сервера? Ми, не знам. Ще между другото, тук ако ще сме на дървета, най-много не са нужни брадва, тъй че. Точно за това ти казвам, например... екстрасанса, маса... Направи ми добре, две секири, ти... една кир. Не мога, нямам толкова с... Една секира и една кир. Една, добре, ето, ела, къде си? Дайде, ето, точно. Чакай. Най готово. Деца, ти го, да разъм. О, мага. О, аз ще набера малко камъни. Ще набера камъни, сериозно. О, ес. Ес, какъв креативен кил направих, хора. Ти си толкова креативен, че играеш Dota, така че... Аз отивам да... Dota пък не говорим за майка. Отивам да отсека малко от старото дърво на Спарк. Охо, познай какво намерих. Пещера. Добре, не. Пак паднах от дървото ми, врато. Нещо свясно, което ще ни трябва. Айрон. Ноуп. Кол. По-свясно, да. Е, аз имам чаркол. Не, още не. По-хубо да имаш кол. Но е ясно. Между другото, ти добре ли ма чуваш, е? Смисъл... Давай, давай. Слушай, HD си чуваш. Не, не си HD. Не, бе, смисъл да не ма чуваш някой тихо, защото... Много силно се чуеш. Защото даже... Даже не може да се чуе тук от играта заради тебе. Омага, аз съм се намалил звука на играта, човеки. Па моя е на 100% и тъпия ми Skype има някаква така опция, дето като... Де ти го намаля? Да, като говоря с някой ми намаля звука. Аз бях... Аз в момента моя звук почти не се чува. Но така е Windows 7 намаля звука. Аз почти не се чува звука от играта. То си има една настройка, където може да се увеличи звука. Добре, аре, кажи ми откъде. Аз ми, ги знам. Там нали, има едно такова. Просман, кое биш нашето дърво, тя да не отсека от нашето. Абе, една слушалка, дето за някакво. Да, бе, аз знам го. Ми цикаш не... нея и там има едно дето за допълнителни глупости, там ще го видиш. Да се увеличи само на Minecraft примерно звука или те нататък. Ото увеличи звука точка не да, и ми пристай. Аз спорква някакъв хипер мълчалив. Хипер мълчалив. Ми, може да строи човека. То бит не ме кефи. И мене, защото е пълен с бъгове. Не ме кефи. О, вижте сега един от бъговете. Човечето ви понякога се бъга лата. Ай да, моето наистина гледа само на една страна. Да, назад и така. Пък като си въртите е така рязко такова и той се завърта главата. Е така. Омага и с F5 има някакъв лек бъг. Абе, просто е пълен с бъгови, пък и някои неща, дето са ги направили, са безсмислени. Пък и е релиз на всичките отгоре. Да, това е релиз, ма е яко. Това не е релиз, а снапшот, дяма. Като, уау, е релиз. Само 30 FPS. Аз за това не играя. То заради фрапс. А вие релиз, знаете ли какво изобщо? Релиз е преди излизането да го пуснат. Е релиз. Окей, но защо като чупа лияни и не ми ги дава? Що трябва ги чупиш с ножица? Релиз я излизам, така че... Пререлиз, преди излизането. Инглишът. Омага. Еми, вместо да казваме пререлиз, просто казваме релиз. И това е. Ай, Фросман прави, че горе къща от якото дърво. А, така. Спарко, що напусна? Еми си. Аре, бе. Ти не снимаш ли? Да, да снимам, може да снимам. И как снимаш пък си вън от игра? Еми купих си фрапс. Олък. Оле, аз май се къна с парко дървото. Секни ми дървото и ще умреш. Е, нали не играеш вече, какъв ти е проблем? Какво това? И каквото? Е, сега само това дума дървото. Аре, заминах. Само не работа. Базикъл съм. Не, това. Пикни ми дървото, ще влезе, че те падна за мъде. Омага, бе, Фросман, ти не трябваш да го чупиш тук, бе. Що? Мищото, чрез него се изкачвам нагоре, бе. Така.
Ми да. Това нашето ли е? Чакай, бе, ти... Кое дърво чупиш, бе? Аз чупа едно такова, така близо до нас по-рък. Добре, ме. Ама гъз знак, как се чуваш? Това отлично гадно просто. Сега се чувам гадно, тъй. Ааа... И ми резлил. Добре, ще спра малко да ве, как се чувам. Така, върнах се. Надявам се да ми оправим гласа. Ретле, намерих такова. Две кокошки, две яйца. Кокошките са почти умъртви. Сега ще ги отсека с брадва. Е така. И сега намерих и тикви, сега съм малко ще ги събирам. О, колко? И също така намерих пещера, ако искате елате да видите. Доста крепто не е. Ми аз... Нали си ищаш, че не е ако искате, ако искаш, тот сме само аз и те. А, омага, Влади къде отиде? Ми... Омага, знаеш какво яко вход, че се направихме така, бе, да виж ако искаш. Хубаво е сега, чай. А, ще помоля, ако пак почна... Чех, ще помоля, ако почна... Омага, Фросман, чуваш ли ме? Давай, давай. Скайпа пак ми намали отдолу. В момента снимаш ли, как го казват? Да, снимаме всичко. Що? Веднага да го цензурираш това. Кое? Но и... Каза на баба ти, брат. А, името всеки го знае, това е друго каза в лайвстрим. Да, всеки знае, че се казваш Венс, човек. Човек, Фросман, ако пак почнеш да мачаш гадно, ми кажи, че ли? О. Че ти от скайпа много гадно е такова прави. В типа, ти ми намалил звука на дотите си, че ако става така. То много ти го прецаква, не само дот, аз някакъв пъти микрофона ми намаля или гласува. То всеки път е, то с Windows е, а, много гано е. Аре, изял, не, то скайпът ти го намалява. Омага, аз трябва нещо да ям, бе, Фросман. Аз само си го, може си го горича, ама не ми се излиза от дот. Охо, намерих парсета. Между друг, толкова съм ретарднат, че изялих две пилета и сега имам уикнес. Аре. Омага, аз идам из макра вече, край. Не, отиди в къщата, умри. Ого, Ротле, ще развъждаме кокошки. Ама гъл бързо... Знаеш колко кокошки има. Добре, чакай, че бързо трябва да направя чест да се оставя. Работите. Толкова много кокошки има, че... Доста креативна идея. О, да. И сега... Джеронимо, ама гъл, Ама не. Имаш някакви... Имаш някакви кокали, Орле? Аз ли бе? Да. Аз не съм събил с нищо. Защото тук има 1300 милиона кокошки. Еми... Хубаво, ма. Nope. Чакай сега, че като не знам въобще къде ни е къщата. Омага, спална е до някакво голямо дърво. Омага, сериозно бе. Аз видях къщата. Орле, тук има толкова животни. Сега ще изявам една пържола даже е така. Е, пази за мене, бе. Просто аз почти съм умрял, бе. Е, аз умрях вече. О, да, то пак на мене не ми трябва. Сега става въпрос. Критикъл. Омага, е, забил. Значи, сега е така се цепят пръсет с торчи. Take me inside. О, вчера се взема работите от честа. Аре бе, сторч става много бавно, Ротле. Аз да продължавам да доправям къщата. Да, ако искаш. Вече е, че дърво изглежда много яко новото. Да, не сте. Кой се чул това, бе? А? Хината от теб ли е? Да, бе, се ретарната, да. Ретарна тя, крип по-точно. Право. Вики, бро. О, няма трепа кокошки, нали? Какво ви кажеш? Да не трепя кокошки, нали? Дедат, аз знам. Аз искам да ги развъждам, но... Охо, увеличих си само да... Ама гъде! Но съм тъп, бе. Между другото имам дота 5. Бе, още по-тъп става. Ти винаги си се бил тъп, просто си мислиш, че не си тъп. И това нямаше никакъв смисъл. Това е сказано, да те направим много. Това си ям да си дърво. Хубаво. Къде ти аз? Да си дърво! Ти си добре, Ротле. Твой клип стана 10 секунди, по-моя още продължава, още първи. 10 секунди? Е, 20 минути. Хубаво. Ама аз не съм го спрял моя въобще.
А не си ли? Не съм, ме. Е, по едно време каза, че спираш. Да си проверявам микрофона да го оправя. Аз го спрях на пауза просто. И все още си снимаш? Ми да. Аз спрях на пауза просто, бе. Ух, вече съм фул. Сега си че оттрепали кокошките. Кажи, я трепали кокошки или я събираме яйца от тях? Ми ти да знам, ако може да ги заобградиш някак. Не мога, те са 10 милиона тук. А, ми тръпи, те ще са спалнат пак, ако помниш място къде. Уу, шет лак. Направи си. Мага е... Вики, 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 бамба булки. Мага... Личната кокошка не мога да се бие. Това чакай, ти тук, че майка ми пуска някакви телевизори. Знаеш, че кокошката е глична, то не можеш да я биеш. Манди са хиле. Аре, искам това яйце, бе. Поглич. Аре, бе. Оф, чуй дърво, не мога от сега, то се е видял. И хора, завърших дотата, като загубих. О, гъле. Ма чакай, бе, той е хината, ти сега снимаш на дота. Дота и говоря за майка. Да, той е ретарнан. Какво снимаш на дота играеш? Всъщност не снима на дота и всичко, не знам. След толкова храна събрах от тези кокошки. Така с брадвата ми ще свърша след малко. И в тези храсти, защото нали в новия апдейт... Да, бе, то това е като храсти долу. Да, я, то си въпреки, е храсти. Въпреки, че изглежда като нормално дърво. Е, да, обаче са чисти храсти. Да. Аз ще ги сиска храстите. Защо? Защото тия дървета са много високи, не мога ги досичам цилите. О, мага, е то големи храсти, две дървета. Аз тям от другата страна, то гледай колко. То, в принцип, така. Сега заради тия храсти по земята, деца, това е бъгало, защото кокошките се гличват. Или другите животни. Това още нищо не може да спалне така. Не бе, спалнват се, но се гличват. И остат между тях. Защото аз на креатив видях и на овци, ама те бяха бъгнати и те. И помислях, че... Човек, от колко време не съм си слагал пъмкин на лата? Че пъмкин ли намери, бе? И бъкам съм. Дай ще направим ферма, въпреки че не знам къде ще я правим. Е, нищо. Е, гледай, още яйца. Между другото, пак повтарям си да е много як, защото има рик. А, кокошка, кокошка, чек. Много са. О, значи си при мен. Да, ние не съм при това. Момента си трефам всичко. Боги, може да си трефам? Ага, майко. Ага, кокошките, от един удар с брадвата умрат. И с аз там няма, аз се прибирам. Ти няма ли да се прибереш скоро в къщата? Сигурно не, аз тук трепя кокошки, аз си без това ми трябва бонмил. Ти колко бонмил имаш вече? Николко. О, мага човек, знаеш ли, че нас парко къщата не заставена? Аз тук ще живея около печката ми. Ве. Да, аз избих всички кокошки. Една. Една кокошка. Сега трябва болни е много бързо. Правиш крал. Ама га на кралата ли говориш? Да. Проблем? Не. А между другото, казах ли ти, че вече е майран? Сега да. Намерих още. Не, не съм ми казал. Лики, лики, бам, блюки. Сега ще ви пусна най-некреативната песен. Най-накрая! И бърках дървото. Подмил. Сега с тия съчки, бе. Съчки. Възлени. О, бе, махни го това, бе. Та тъха песен. Ами аз така най некреативната песен, ги ми е песен. Фросман, ти чуваш ли някакъв телевизор, бе? Да. Не, това от мен. Аз го чувам между другото, го чувам. Защото аз чувам от тебе телевизори. Да, защото наши тук са пуснали телевизор. Не, да, и майка ми е пуснала телевизор така. Да, и снимаме ли клип, да. Да, правим тъпа реклама на BTV Cinemas. Бич! А, аз пак гледам. Тотали спа. Он вали лауто. Не, не разбира. И да, както виждате, почвам втора игра на Dota, да ги бия този път. Ако искаш епизод, според мен стана 3 милиона огромен.
Чакай, бе, сега ще го спрям. Само така да довърша една работа. Аз сега ще бягам от скелет. Въпреки, че тук е пукъл. Записвам само аудио, тъй че има бърка. Тоест пак само аудио ли записваш? Не, бе, бе, записвам. Бърле, хем умрях, хем ме кътна от играта. О, има ли нещо? Между другото, фрап са вече по много повече ми записи. Добре, ай. Фросман, аз мисля да спирам първата част. Чакай, само секунда да си намеря айтемите. Хубаво, ма ти снимаш ли още? Да. Хубаво е. Ти? Да, бе, снимам. Чакам те и спирам. Хубаво. Само тук се ориентирам, трябва да намеря един. Аз ще направя специално такова wallpaper за епизодите. Можеш да ми го пратиш, ако искаш. Ми да, само дето знам как ще ги конвертим, че да ги качвам във VBOX, макар е. И то... С камтазия, освен да ги правя. Ти с камтазия ли ще ги правиш? Да, ама топ като HD пак е някакво хипергигантионско качество. Оф, ще вида. Намерих си печката. Много мислим на ви, че фрам са много голяма такова. Да, фрам са нещо... Добре, добре, аре, че е готов ли са да спираме? Добре, ай спираме, едно, две, три. Не спираме. Не, чакай. Издирам си айтемите. Ху, аре, това е всичко за този епизод, аз ще спира с айтемите. Ай, чао, и от мене. Now get the fuck up. Yeah.